Здравейте, зрители на канала NerdZone. Аз съм Картача и това е поредното ми разиграване на играта The Battle for Westnot. The Battle for Westnot играем за многоброен пореден път. Това е седмата част на кампанията Under the Burning Suns, която е последна за тази игра. Ние се завърнахме бързо и открихме остатъка от моите хора, насигурно скрити на мили обратно от битката. Веднага когато се уверихме, че остатъка от елфите... Уверихме, че остатъка от елфите, нали, са окей, тролите... След като уверихме остатъка от елфите, че тролите са окей, са наши приятели, Зурк ни поведе тихо и бързо далеч от фронтовата линия през лабиринти от тайни тунели. Не зная колко дълго сме вървели така през тези тесни тъмни проходи. Времето изглеждаше, че пътува, нали, че минава по различен начин тук долу, дълбоко под земята, но най-после ние излязохме в така, по-скоро влязохме в голяма каверна, нали? Насякъде из нея бяха остатъците от това, което трябва да е било джуджешки град. Големите каменни стени са били изпълнени с гигантски дупки и железните порти са били разбити. Като влязохме през портата, ние видяхме мъртви джуджета и други кофти знаци на битка, нали, грозни знаци за битка. Насякъде около нас бяха много троли, които работиха здраво, за да поправят стените и други защити, нали. Зурк ни заведе, ни преведе през хаоса в няколко странични каверни, където, по-скоро които, нали, доскоро бяха използвани за складове. Имаше достатъчно място за легло тук долу. По-скоро имаше достатъчно място тук да си легнем, пардон, и да останем, нали, встрани от пътя. И джуджетите бяха оставили доста провизии, също така. Зурк ни каза, че те току-що са пленили града на, нали, от джуджетата и че техният велик лидер се е преместил тук, за да си разположи базата за своите операции. Те са били доста притеснени относно джуджешката контратака. За радост, тролите са доста бързи и така майсторски в изграждането на стени и бързо са ги поправили. Тролите не говорят много, но изглеждат доста интелигентни и не чак толкова кръвожадни, колкото ги изкарват хората. В крайна сметка, те всъщност изглеждат доста мирни, освен когато бъдат провокирани. Научих, че по-скоро лидерството е било балансирано между войните и шаманите. Военният лидер на тролите е избиран и напътстван от съвета и, нали, и техните шамани. Ще ми се да прекарам повече време и да уча относно тези неразбрани създания, но ние не можем да останем прекалено дълго. Дори защитени
от тролите, хванати в средата на Велика война, аз се опасявам за сигурността на моите хора. И след чакане няколко дена успях да се добера до аудиенция с великия лидер. Ясно е, че тази камера е била доста сериозно декорирана, но почти всичко от нея било унищожено. Разкривайки камък и калния пот. Това, което остава, е голяма каменна стая, която е била покрита с черепи и животински кожи, както и ярка боя. Стените преди са били покрити с фрески и джужешки руни, но няколко трола са заети с това да ги разбиват. Пода е бил с тъмни павета, но само две малки групи от тях все още остават наоколо. Около столовете по-скоро. Черс, не съм сигурен какво е. Да, както да е, само две групи такива павета остават тук. Ти си изненадан да видиш, че има павиран път до центъра на камерата и че той е оставен непокътнат. Той води до малък каменен стол, нали, който гледа към трона. Аз, великият лидер Дърмок, те приветствам, Калех. Аз, Калех, лидера на Куенотските елфи, ти благодаря за срещата с мен. От името на всички троли, Дърмок ти благодари за великата победа над джужетата. Ти ни помогна да изтласкаме подлите джужета и ни даде време да засилим нашите защити. Ние, тролите, не винаги сме били врагове на джуджетата. Доскоро ние нямахме много контакт с малките хора, но джуджетата нападнаха нашите тунели и като цяло оскверниха нашите светени места и убиха нашите жени и малки. Джуджетата не се интересуват от нищо, освен от злато и скъпоценни камъни. Шаманите казват, че духовете на нашите предци плачат по-скоро за нашите духовете на нашите събратия плачат за отмъщение, и Дърмок няма да почива и ден, докато всяко джудже не е мъртво. Но аз съм любопитен, ние не знаем много за вашия вид. Благодарим ви за помощта, но кои сте вие и защо сте дошли тук с толкова много хора? Дълга история, но идваме от юг, където живеехме над земята в пустинята. Нашето село беше унищожено и аз водя моите хора на пътешествие, за да открием нов дом. Нашия бог Елох ми се появи в сън, нали, в видение, и ми каза да отидем на север. Но когато ние дойдохме в планините, тя каза, че трябва да мина под тях вместо над заснежените им хълмове. Ние не искаме да живеем долу тук, ние просто се опитваме да намерим път до другата страна на планината. Дърмок никога не е бил над земята, но Дърмок разбира твоята история. Лидера трябва да защитава и да се грижи за своите хора. Всички хора заслужават да открият своя собствен дом. Ако можем да помогнем, то ще ви помогнем. Ние може би ще можем да помогнем. Ние може би ще можем да ви помогнем да откриете път обратно към светлината, към светлите земи, нали?
В нашите храмове ние пазим записки за миналото. Не сме бродили над земята от много поколения, но откакто, нали, не откакто мрака ни изтласка под земята, но ние сме господари на подземните земи и сме обхождали много тунели. Последно, нали, наши скаути откриха път, който води на север към слънчевите земи. Мисля, че това ще е вашия път. В замяна за вашите постижения ние ще ви помогнем. Грок беше доброволец да ви защитава и да води обратно към слънчевите земи. Вие сте пасили живота на Грок. Грок все още ви е длъжен. В замяна Грок ще защитава малките елфи и ще ви покаже пътя обратно до осветените земи. Благодаря ти много за помощта. Ние бяхме притеснени относно това, че ще се изгубиш в тези извити тунели и ще бъде чест за нас да като цяло да дойдеш с нас, Грок. Тролите, които се биха с вас, също ще искат да ви благодарят. Те разказват големи истории за вашата чест. Благодарим ви за това, което сте направили за тролите. Вие сте най-смелите малки хора, които познаваме. Ние ще казваме истории за вашите битки на нашите семейства, така че никой няма да ги забрави. Искаме да... бихме искали да дойдем с вас и да се бием още, но великият ни лидер иска да защитаваме града. Ще ни се, нали, да се бием още с вас, но да, великият лидер иска да защитаваме града. Много джуджета все още са останали, много битки все още са останали. Грикнак ще ни защитава, дано той да бди над вас. Разбирам, благодаря ви. Вие бяхте от огромна помощ. И беше чест да се бием на ваша страна. Ох, човек, наистина бях от огромна помощ, между другото. Опасявам се, Калех, че времето да разделим пътища дойде. Какво? Научих доста за тролите в моето време тук. И има още доста да науча. Тяхната магия е невероятна. Видяли техните шамани, нали? Те правят огън с голи ръце. Те са много заинтересовани от моята магия. И също така ми предложиха да ме научат как да правя огън. Мислих си, че бях един от последните хора, които все още практикуват магия. Кой да знае, че ще открия, нали, тролски учения в дълбините на земята. Има толкова много, което мога да науча от тях. Не мога да си тръгна сега. Но се нуждаем от... Ние се нуждаем от теб. Какво ще правим без теб? С помощта на тролите, мисля, че ще се справите добре. Не зная какъв дом вашия бог ви е запланувал, Калех, но аз вярвам в теб и зная, че ти ще откриеш място за твоите хора. Моето място обаче е тук, с тролите, и не искам, и по-скоро наистина не се нуждаете от мен, след като имате един друг. Ако ти си решена, тогава няма да се опитвам да те убеждавам в противното, но ще ни липсваш. Благодаря на Елох за краткото време, в което тя ни остави да прекараш с нас, нали? Грижи се за себе си и някой ден може би ще се срещнем отново. Благодаря ти.
Дължа ти толкова много за помощта, за това, че ми помогна да открия тролите. Никога нямаше да дойда тук сама, тук долу сама, нали? Открих този меч, когато ние се биехме с джуджетата и с малко помощ от тролите го омагьосах да има огнено острие. Дано неговите пламъци винаги осветяват пътя и и да хвърлят да осветяват пътя ти, нали, и да удрят, нали, враговете. Давам ти го като знак на моята благодарност. Горящ меч, това е невероятно. Не зная кой да го използва обаче. Ще те оставя да решиш. По най-добрия начин. Мога да избереш коя единица искаш да вземе огнения меч. Ако искаш друга единица да го вземе, Калех може да я вземе и да я използва. Така. Като цяло нещо, което ще направя почти сигурно, всъщност. Куеновски шампион Пюрю е някой, който може да вземе огнения меч, всъщност. Другото, което си мислех, е Жул да го вземе. Що не? Да, ще го взема. Огненият меч ще накара всички твои огнени атаки да правят и огнени щети, което е доста зле. Всъщност, това трябваше да го взема с Калех. Ще размахвам този меч и когато погледна него, ще си спомням за теб, Елиса. А сега, Дармок, мисли, че вие трябва да тръгвате колкото се може по-скоро. Джуджетите са доста доста са измамни и те бягат днес, но може би атаката им ще продължи утре. Колкото по-скоро напуснете, толкова по-сигурни ще бъдете. Това е прекрасен град, нали? Но аз самата въобще искам да почувствам слънцето, нали, върху лицето си и вятъра в косите си. Не мога да остана тук. Да, това беше края на мисията. Това, което ще направя сега офлайн, е да се върна на предишната мисия, някой друг да вземе кръвта вместо Елиса, защото тя няма да остане с нас. Може би ще я дам на Жул и след това може би ще вземем меча Калех, тъй като той има повече меле атаки. Ако това не му смени елемента, естествено, ако му смени елемента, може би ще го дадем на някои от нашите войни. Част 8. Аз, нали, тръгнах по, нали, с улекнало сърце по-скоро и забързах крачка. Ние щяхме да се върнем обратно отгоре, нали, и бях сигурен, че скоро това този подземен ръкав ще свърши с помощта на нашите нови приятели. Чувствах се по-уверен, отколкото бях преди. Да чувствам вятъра в косите си и слънцето по лицето си. Но сега ние имахме много мили да пропътуваме в монотонен марш и оставих своя ум да блуждае около по-важни дела. Какъв дом ни е приготвила Елох от другата страна на планината? Има ли някъде в света, където не е пълно с война и унищожение? Аз израснах в земя, в която важи закона уби или бъди убит. Престъпници, огъри и други чудовища се опитваха да хванат слабите и беззащитните. Орки и гоблини нападаха всяко поселище, което могат да открият. И моите хора едва успяваха да защитят това, което имат, дори малкото, което имат. И през цялото това време шантави некроманти
и немъртви духове бродеха из пясъците и се хранеха с оцелелите, нали, с малкото оцелели. Първо си помислих, че ако просто напуснем пустинята, ние ще открием мирно място, далеч от кръвопролитията и смъртта, но дори под земята малкото останали троли и джуджета продължаваха да се бият с така кърваво в кървава война до смърт. Това ли е това, в което се е превърнал света ни? И защо Елох ми каза да убие неверниците? Ако бяхме атакували едновременно и джуджетата и тролите, ние нямаше да успеем да стигнем дори до тук. Навсякъде, където и да погледнах, виждах останки от велики империи. Ако бяхме унищожили последните от тези хора, какво щеше да остане, освен празнината? И все пак, тук в мрака, Елох ни каза, че тя е безсилна. Тук тя не може да ни помогне. Ние трябваше да се отбраняваме сами. Въпреки, че тя е наш бог, аз не можех просто да чакам и да разчитам на нея. Винаги да ни спасява. Това са и моите хора също така. И имам отговорност към тях като техен лидер. Аз трябва да взема своето собствено решение колкото мога по-добре. И както Жул ми каза, когато аз бях просто дете, Елох, нали прощава нашите грехове. Ако аз не се справя в моята преценка, тя със сигурност ще разбере. Елох, може би е нашето напътствие, но аз съм нашия лидер. И аз ще направя това, което трябва за да защитя хората си през остатъка от пътуването ни. И така, натрупал нова увереност, аз продължих марша отвъд джуджешкия мрак и през новата земя. Ние дойдохме доста далеч и сме почти на повърхността, но първо ние трябва да спрем и да си починем тук за малко. Това е голяма река, но водата, нали, водата наистина се движи бързо. Дълбока и мрачна е водата, която извира от пещерите. Някой път огромни бурни потоци пълнят тунелите без предупреждение. Потока може да да залее село, нали, а пък не, по-скоро поточе може да поддържа село, а прииждаща вода може да го унищожи. Колкото по-бързо се махнем от тук, толкова по-щастлива ще бъда. Чакай, почувства ли това? Какво? Звучеше като далечен трясък и с доста бумтящ звук също така. Окей, това е доста зле. Гадни елфи, все още не сте избягали. Нашия лидер ще бъде отмъстен. Ние запушихме реката и скоро всичко ще бъде отдавено в тъмните води. Елате и се присъединете към нас, смъртта. Този звук трябва да е прииждащата вода. Ние трябва да махнем нашите хора от тук и то бързо. Бързо към южния проход. Ние имаме... ние нямаме никакво време за губене. Трябва да избягаме от пещерите. По принцип, мисля, че единствения път, от който можем да минем тук реално,
Всичко друго е заето. Може би ще правят едно торнадо да разгледат тук просто е така. Грок предния път взе кръвта. Грок я взе. И сега, нали, ще ви покажа. Какво да ви покажа? То 68 кръв просто. Та съответно, да, той взе кръвта. А пък огнения меч дадох на куеноцкия шампион Пирю. Пирю, по-скоро. Куеноцкия шампион Пирю, всъщност, той е този, който ще има огнените атаки. Да не мисля, че имам някой, който да искам да атакува това джудже. Окей. Окей. Шаман. Може би то мистик. Уориър. Още един ход ще имам на движение. Протектор или флагберър? Не бе, не. Няма такива. Тауроси трябва да имам. Така, лоялния арчър е тука, защото той е най-бърз. Таурок протектор, който е лоялен. Един вангард. Се надяваме да успея да ги изнеса достатъчно бързо. Да, мравките така. Ха, марксмен, шър. Няма да успеят. Или пък ще успеят. Окей. Добре. Още не сме качили тука, между другото, в тази времева линия. Още не сме качили левела на... Това е огнения демидж тук. Още не сме качили левела на нашата любимка Ним. Окей, и успяхме да ги измъкнем тук. Това е голям проблем. Не очаквах, че от тук водата ще тръгне. Да, определено трябва бързи единици. Може би ще трябва да преосмисля рекрута си. Дурт казва. Ха-ха! Първо шефа ни казва, че... по-скоро ни казва да патрулираме пещерите и след това тези пещери започва да се пълнят. Какво следва?
Муквай и продължай да бягаш или ще бъдем храна за рибите скоро. Хей, виж, това е трол. А, трол? Да, точно както моя старец казваше. С тъмна кожа и червени очи, огромен и с ум малък като грахово зърно. Те бродят дълбоко в земята и мразят всичко, което живее над земята. Това трябва да е инвазия. Тролите трябва да са започнали това наводнение. Тогава нека да ги убием. Да, каза Дурт. Те определено атакуват първо и после питат въпросите. Да, определено не съм сигурен колко единици ми се ще да си позволя да изгубя тук заради наводнението. За радост, тук доста бързо успяхме да изнесем единиците. Много са бавни. Така, скърмиш. О, бой. Йоп, това ще е трагедия. Това ще е трагедия. Не мога да ги изнеса толкова бързо. Знаете ли какво? Почвам мисията наново. Да, вие не сте видели всичко. Почвам тази мисия наново с много малко ядро от армия, защото сега в момента това, което се случва, че в общи линии армията ми е изключително много бавна. Трябва ми по-бърза армия просто. За тази цел ще взема само наистина доказани единици и ще взема максимум два пъти да рекрутвам. Няма да взема много шамани, само двама шамани и като цяло ще Дед Марш с един уориер. Давай. Страхотно. Искам един Pathfinder, един Таурох. Пак ли е много армията? Струва ми се, че е много. Още един арчър. Мисля, че е по-добре. Другия случай май имах един Hot Recruit отгоре, който беше напълно неоправдан.
Следващия ход също ми беше рекрут, може би. Сега се чувствам по-добре. Относно армията си. Доста по-мобилна. Още мравки. Така. Упс, сега ще ви пусна на ново хода. Съжалявам, тъй като забравих, че тук все едно нищо не сме чели. Хей, вижте, още мравки. Сигурен ли, че това не са паяци? Не, но водите, нали, се вдигат и на юго-исток също така. Реката трябва да е, до, нали, довела още много тунели до... По-скоро залява още доста тунели, повече от тунели, отколкото си мислехме. Мравките трябва да бягат тук от потопа също. Те изглеждат объркани и безпосочни. Предполагам, че всяка мравка е за себе си. Някои от тях са ни забелязали вече. Нека да се махаме от тук. Изглежда все едно, нямаме много избор, освен да се бием през хаоса. Пайрио е човека, който взе огнената атака, между другото, така че ако виждате много демидж от негова страна, това е защото има много демидж от негова страна. Скърмишинг трети път специализирам с ним. Йъп, така ги движа. Като цяло натрупахме малко преднина на водата от този край. Отвратително е под земята. Искаме убийството задължително. Идеално. Следващия ход ще тригърнем един ивент, който е едно поле напред от това, което ние сме разкрили. Въпросът е, че искам да успеем да влезем надълбоко. Първо шефа ни казва, че да патрулираме пещерите и след това тези пещери започват да се пълнят с вода. Какво следва? Мокни и продължавай да бягаш. Или ще бъдем храна за рибите скоро. Вижте, това трябва да са елфи. Елфи ли? Да, точно както моята баба казваше. Стърчащи уши, издърпани очи, сърца сурови като рак отшелник и него, като черупката на рак отшелник, нали? Трябва да е инвазия. Те трябва да са започнали под топа. Тогава нека да ги убием. Да! Те определено атакуват първо и после питат въпросите. Окей. Играта нещо взе да забива и това не ме кефи. Може би се случват прекалено много неща на този етап на екрана.
Уоу, това място изглежда доста добре защитено. Това е древна крепост. Който живее тук... Кой живее тук, нали, не зная, но е бил преди много време. От много време е изоставена. Тук бил ли си преди? Да, но не съм изследвал много далеч. Това място все още е защитено от, нали, магии и е пълно с тъмна магия. Ще ми се да имаше друг път, но изглежда, че нямаме избор. Чакай, тази камера пред нас е може би пълна с капани и много добре пазена. Има друг път. Когато изследвах тук, аз открих таен проход, който заобикаляше основната порта. Потърси около южната стена на тази пещера и ще откриеш. Единственият проблем е, че прохода отдавна по-скоро е дълъг и обхождащ и ще ни коства доста време. С водата, която се вдига, това мога да значи, че ние нямаме това време. Ще оставя решението на теб, Калех. Искам да пробвам, между другото, да мина през това място. Естествено ще видя колко точно ще ме накаже. Страхотно е, между другото, демиджа, който понасяме за няма нищо. Храна за рибите ли? Ракочелник? Кои са тези хора и за какво говореха? Няма време за въпроси сега. Водата не показва знаци за спиране. Ние трябва да се махнем от тук, докато все още можем. Проклятие, водата се вдига прекалено бързо. Този тунел, тези хора, които бягат надолу, са били най-бързия начин да излезем от тук, но... тук вече се препълва. Трябва да има друг път. Трябва да има. Може би има, но не зная. Тогава ни покажи. Може би има, но не знае. Тогава ни го покажи, казва Ним. Въобще прекъсва го. Ние нямаме време. Окей. Просто ще продължим да вървим на запад. Но внимавайте. Така, между другото... Окей. Не. Трябва да го убия с трола. Не, няма как да го мина това без да... Или без да го убия с трола, или поне без да го убия с някаква друга единица за експито. Окей. Така, ся. Може би ще заобиколим. Четири... Не мисля, че... не мисля, че виждам врата, нали? Пропукване като врата. Добре, това трябва да е входа. За тайния тунел. Сега просто го избутай навътре. Окей. Това е заобиколен път, за жалост. Давай. Нещо ще блокира и този път ще съм доста ядосан.
пътят спира просто. Не очаквах другия край да, да е широко. Не очакваш другия край да е широко отворен, нали? Трябва да има друга тайна врата, скрита точно пред теб. О, задръж малко. Мисля, че открих. Сега, ако пристъпим още, няма много останало от тази стая. Мисля, че е била някакъв вид склад. Но изглежда, че натрапници са взели всичко ценно. Проклятие, Ория. Водата се вдига. И тук също. Каквото и да са, не мога да е добре, нали? Да. Каквото и да са тия, не мога да е добре. Ноп. Сега чакаме да умре от само себе си, може би. Лошо. На този ход ще се повтаря. От всякъде. Даже и предния ход ще се повтаря. Тук ще съм много внимателен, ще повтарям много. Съжалявам, чат, ако това не е вашия начин. Просто... просто има някакви неща, които няма как да се справя с тях. И няма да се правя на герой, да минавам цялата мисия отново и отново. Знаю, че някои хора не са фенове на това, но... Има неща и неща. Това беше края на видеото, драги зрители. Ако ви е харесал, можете да се абонирате, както и да натиснете камбанката, за да получавате нови известия за канала ми. А ако искате да продължите да гледате други видеа незабавно, вляво съм поставил две предложения за вас. Аз бях Картач от Nerdzone, това беше всичко от мен за този път. Бъдете готини, чао-чао, до нови срещи.